Добър ден, уважаеми зрители! Започва предаването в ефир. Аз съм Ива Димитрова. Добро утро и от мен, Мирослава Георгиева. Данъчно-осигурителната кампания 2017 стартира в първи работен ден на годината. Какви са новостите и сроковете за данъчните декларации? Ще си поговорим с директора на офиса на Националната агенция за приходите във Враца, Александър Александров. Ще има ли тази година данъчни облекчения за родителите, както има ли някакви изменения при здравните осигуровки? Представянето на книгата «Първите седем» на Боян Петров се проведе с нощи в Младежки дом Враца. Боян Петров вече стъпва на 8 от най-високите върхове на планетата. Постижение, което прави увенчаването на България с престижната хималайска корона и скачването на всички 14 от 8 хилядни зъб по-близко от Святова. Повече ще видим малко по-късно предаване. Но преди всичко това, нека видим и прогнозата за времето. Навън все още не вали. Синоптиците обещават, че цялата седмица всъщност ще бъде дъждовна и малко по-прохладна. Нека видим. Днес времето ще е предимно облачно, но валежи от дъжд не се очакват. Минималните температури ще са около 6-7 градуса. Слаб ще бъде вятърът, но и често ще мени посоката си. Във Враца и Видин дневните стойности ще се повишат до 14-15 градуса, Монтана до 16. Временно разкъсване на облачността ще има през деня. Атмосферното налягане ще продължи да е все така ниско за месеца. През нощта ще започнат нови валежи от дъжд. По-студена, облачна и дъждовна се очертава да е срядата. Около 7 градуса ще са температурите рано сутринта. Вятърът във Враца ще е доумерен, по-силен в Монтана и Видин. Температурите през деня във Враца ще се повишат до 12-13 градуса, до 14 в Монтана и Видин. Под средното за сезона ще се задържи атмосферното налягане. Облачно, с вероятност за превалявания от дъжд, ще остане и през нощта. Четвъртъкът ще е по-студен, облачен и с превалявания от дъжд. Температурите в началото на деня ще са около 5-6 градуса. Слаб ще остане вятърът от северозапад. Във Враца в следобедните часове температурите ще се покачат едва до 8-9 градуса. По-високи ще са в Монтана и Видин около 12-14. Атмосферното налягане ще се повиши. Облачно ще бъде и през нощта. Следва прегледа на печата. Ето и по-важните теми от страничката на вестник Конкурент. Административното правосъдие у нас е в челото по бързина в Европейския съюз. Между 12 и 15 дела месечно разглеждат петима съдии на административния съд в Монтана. Това съобщава председателят Огнян Евгениев. Той събра журналисти по повод 10 годишнината от откриването на административното правораздаване в България. През тези години доказахме своята ефективност, това казва съдия Евгениев. Статистиката на административния съд в Монтана показва, че 91% от делата са приключени в рамките на 3-месечен срок от образуването им. При касационните дела, глобите и административните наказания процентът е 100. Административното правосъдие България е на второ място по бързина в Европейския съюз. През годините органите на администрацията са свикнали с изискванията на административно-процесуалния кодекс. Подчерта Евгениев, той отчете, че от началото на годината има спад на делата на фонд земеделие. Намаляват и обжалванията на административни актове на държавната институция. Миналата година 20 са обжалваните подзаконови актове на колективните органи на местно самоуправление или общинските съвети. Съдия Евгениев отчете и ръстът на делата за възобновяване на производствата за административни наказания. Той обясни тенденцията с тълкователно решение на Върховния касационен съд, което обръща принципа на правораздаването.
А административно-процесуалния кодекс сега е приоритетен при правораздаване пред наказателно-процесуалния кодекс. Например, когато някой бъде заловен от органите на реда, че шофира без свидетелство за правоуправление, той търпи както наказателна, така и административна отговорност – глоба. Ако бъде наложено административното наказание, може да отпадне наказателната отговорност. Това обяснява още съдия Евгениев. Второ място, мисля, че е добра позиция за решаване на делата у нас. Продължаваме и с една тема, която е по случай утрешният празник. Кавалери избират орхидеи за 8-мартенският празник. Цветята остават най-универсалният и предпочитан подарък от мъжете за празника 8 март. Потребители и търговци коментират, че няма никакво повишение на цените във Враца в навечерието на Международния ден на жената. Продавачи на цветя споделят, че повечето врачани определено залагат на цвете в саксия, а не на рязан цвят. Причината за това според тях се дължи на факта, че хората предпочитат да подарят живо цвете, което ще носи радост по-дълго време. Повечето от кавалерите стават все по-оригинални в избора на подходящо цвете за нежните си половинки, споделят местните търговци, като най-модерна за подарък тази година е орхидеята. Цената й варира от 11 до 28 лева в зависимост от вида и броя на корените й. За орхидеите може да се каже, че те са олицетворение на женственост, рядка красота и нежност. Символиката в поднесената като подарък орхидея е, че ви намират за горда, загадъчна и елегантна личност. Със сигурност няма да е пресилено, ако се каже, че всяка една дама би се зарадвала да получи орхидея. Освен, че са красиви, избегло като докосване ухание, орхидеите също като жените са нежни, мистериозни и елегантни, допълват цветарите. Продавачите на цветя са категорични, че в навечерието на женският празник повече от клиентите им са мъже, макар че има и дами, които купуват букети за приятелки, майки и учителки на децата си. Всяко цвете носи и послание. По багрите на цветето също може да познаете какво иска да каже един мъж на една жена. Жълтото цвете е на радостта и приятелството. Розовите цветя се асоциират с благодатността, знатността и щастието. Лилавите тонове са символ на царственост и знак за достоинство, гордост и успех. Поднасянето на букет в такъв цвят е знак за уважение и възхищение. На практика червеното е цветът на страста. Белите цветя пък са знак на невинност, смирение, уважение, скромност и елегантност, коментират продавачите на цветя в града. Въпреки че има още време до най-женствения ден в годината, много от търговците споделят, че на самият празник ще работят до късно вечерта, защото българският потребител често купува подарък в последния момент. А и утрешния ден, рано сутринта също. Бих казала, че не всеки знае символиката на цветята. Да, това е наистина доста интересно и по този начин може да разбереш какви са намеренията на човека, който ти подарява цвете, дори и подсъзнателно. Да, наистина. Освен това, ние сме сигурни, че утрешния ден рано сутринта ще започне с така едно обсипване на букети. Още от сега е започнал, целият град е пълен с най-различни красиви букети и цветя. Но преди утре продължаваме натам. 18-годишна роди трето бебе. Все повече малолетни и непълнолетни момичета раждат деца. Това алармира директорът на регионалната социална служба в Монтана Георги Цеков. В края на януари броят на невръстните майки в област Монтана е бил 66, а родените от тях деца 77. Едно от момичетата, което все още не е навършило 18 години, е майка на три хлапета. Честно казано, не знам на колко трябва да бъде, когато е била с първото. Четири от момичетата имат по две деца. Непълнолетните майки, за съжаление, се увеличават. В края на миналата година те бяха под 60. Това казва още Георги Цеков. Най-много са майките, деца. В ромски квартал във Вършец, там живее и момичето, родило три деца преди да стане на 18. За тези майки държавата осигурява месечни помощи в натура. Те не получават пари, за да сме сигурни, че ще имат най-необходимото за децата си. Момичетата вземат ваучери, срещу които имат право да пазаруват определени продукти и стоки в точно определени магазини. Там продавачите са инструктирани и не разрешават срещу ваучерите да се вземат стоки, които не са за деца. Това допълва още Цеков. Наистина се увеличават малолетните
майки, за което... Това е наистина един доста сериозен проблем и трябва да се запитаме откъде идва той, дали се дължи на... Въпреки, че има тенденция българките все повече да се вдига възрастта. Ако да речем 20-25 годишна майка с първо дете е било така горе-долу нормално, сега бихме казали, че има и на по 40 да. С първо дете, така че стойностите може би са относителни. Трябва да се запитаме наистина откъде идва и проблемът с раждаемостта на малолетните майки, дали е от ниската образованост, ниската култура и ред други причини. Да, но пък все пак един родител мисля, че трябва да е така да се, може да се самосъзнае, да зададава и... Да даде друг живот. Да. Продължаваме с следващата тема. Група от Враца посети Истанбул. Група, съставена от ученици и учители от Средно училище Христо Ботев във Враца, за пореден път участва в работна среща по проект по следите на нашите видни личности. Инициативата се реализира по програма Еразъм Плюс с финансовата подкрепа на Европейската комисия. През февруари срещата бе в партньорското училище към Националната фондация за образование в турският мегаполис Истанбул. Основната цел на проекта е представянето на видни личности от страните партньори, тяхната работа, дело и влияние върху следващите поколения. Всяка една група ученици от училищата партньори в Чехия, Литва, Латвия, Турция и България проучи дейността на избрана от тях значима за нацията личност от различни сфери на обществения живот. Българските ученици представиха Симеон Велики. Домакините на турското училище бяха организирали и богата програма, която включваше посещение на многобройни забележителности, които показваха историята на града и запознаваха гостите с неговото минало. Концертът, който те бяха подготвили, представи разнообразна извънкласна дейност в училището – театрална трупа, хор, студио за модерни танци и гимнастика, музикален състав. Работата по проекта спомага не само за повишаване на основни знания и умения на учениците. Той най-вече им показва, че те са част от голямото европейско семейство и че могат да намерят приятели навсякъде из Европа. Следващата среща, която ще бъде заключителна, ще се проведе през април в училището координатор в чешкият град Опава. Наистина един доста полезен проект съвместно с училищата от Европейския съюз става чрез метода на разменни начала. Идват при нас гости от чужди държави, както и ние ходим в техните. Така се запознаваме не само с културата, традициите, а и с всичко това, което са те. А сега нека преминем и от страничката на Фейсбук. Враца, кажи на кмет и община. Добрил Тошев е публикувал три снимки от таз сутрешното небе. Наистина са много красиви. Колегите, ако могат да ги покажат, не е много по темата на групата, пише той, но все пак добро утро и успешен ден. Иванка Петрова е публикувала други снимки, които са на влизане в град Враца от Монтана. Тя пише, има ли вече някакво решение по въпроса? Виждаме на снимките, има сметище, нерегламентирано, най-вероятно. Това е навлизане в град Враца от Монтана. Показва още навлизане какво сметище е град Враца. Емотиконите са тъжни. Да, малко по-надолу и Боряна Илиева също на подобна тема. Тая красота я заснех пред блока ни преди час. Преди да мръкнем, кой какво направил и кой какво не, да се научим да използваме кошчетата за отпадъци по предназначение. Ето, освен извън града, в нерегламентирани места, където се изхвърля боклук, наистина са превърнати в сметища. Всичко започва и от нашите къщи все пак, щом зад пространствата, които са зад блока ни, не го... Продължават наистина недобросъвестни да, ето, съседи виждаме. И граждани. Най-вероятно повечето от зрителите могат да се натъкнат на подобна гледка, само като отворят... балкона си и погледнат навън. Да, Виолета Илиева всъщност пише, явно не ни виждат и чуват да внесем едно писмено предложение или да се организира среща с този, от когото зависи това и да се съдейства. Не си обяснявам защо не го правят. Преди избори сме, да, но това не от вчера, че ще има недоволни повече от сигурно.
но пък като не спират, какво? Трябва да рушим в буклукли. И последна публикация. Петра Борисова. Публикувала е клип. Нейните думи всъщност са просто без думи. Ако имат възможност, колегите могат да пуснат клипчето. Вижда се, всъщност това е уличката до почтата. Там, където са таксиметровата стоянка, наистина улицата е ужасна. Бих казала, освен това, от дъжда не се вижда каква дълбочина е дупката. И дали може да остане водача на шофьора там. Теди Янкова, докато гледаме клипчето, е публикувала, каза, че един проект за нашето благо се превърна в вечния кошмар. Проектът не завърши в срок. Направеното до тук е със съмнително качество. Ще се купае отново. Водата, която тече от чешмите ни, далеч не е по-чиста. На цената предстои да се покачва. Да, има много такива, бих казала, улички в града, за които се надяваме, че ще бъдат оправени. Толкова от прегледа на печата, уважаеми зрители. Останете с нас. Връщаме се след минути. Какви са новостите и сроковете за данъчните декларации? Ще има ли тази година данъчни облекчения за родителите? Както и има ли някакви изменения при здравните осигуровки? Ще си поговорим с Александър Александров, директорът на Офиса на Националната агенция за приходите във Враца. Добро утро! Добро утро, зрителите на Римекс ТВ! Господин Александров, данъчно-осигурителната кампания стартира в първия работен ден на новата година, а 20 минути след полунощ електронно бе подадена и първата данъчна декларация. Какви са ползите от подаването на декларации по електронен път? Ако трябва да кажем с едно изречение, то е бързо, лесно и удобно, спестява много времеви и финансов ресурс. Може да се подава, сами разбирате, по всяко време на денонощието от всяка една точка. Ето, както всъщност и 20 минути след полунощ, да не е необходимо ходане. Някой наш клиент се е възползвал от услугите, които предоставяме. И... Това е страхотно, наистина. Как става самото подаване на данъчните декларации по електронен път? Какво е необходимо и как се получава персонален идентификационен код? Подаването на данъчни декларации по електронен път става с електронен подпис или с персонален идентификационен код. Искам още веднъж да призова вашите зрители и наши клиенти, които са в голямата си част, да се възползват от възможността да си вземат такъв пик, накратко да го наречем, защото той дава много голяма палитра от действия, които могат да извършат. Трябва само да кажа на зрителите, че пика се издава в рамките на няколко минути, само безплатно е, да, срещу представяне на лична карта на гишето в офиса на Националната агенция за приходите Враца. От миналата година, за улеснение на нашите клиенти, сме предоставили възможността ПИК да се получава и от офиси на Национална агенция за приходите, които не са по постоянно местоживеене на клиента. С една дума, вие може да си го извадите и ако сте на постоянен адрес във Враца, пък живеете примерно в София, може да си го извадите и в София. След като получим този така наречен ПИК, какво се случва от тук на сетне? С този ПИК повече от 20 услуги могат да станат достъпни за вас в сайта на Националната агенция за приходите nap.bg. С една дума можете да подавате декларации, можете да си правите справки за трудови договори, за осигурителни фонд. Да, за справки. И от миналата година можете да си правите справки за местните данъци и такси. Вече и всички общини от област Враца
са ни предоставили такава информация и влизайки в нашия сайт, можете да направите тази справка, даже можете и да си ги платите. Ето, едно огромно възможностите, да, са много. Затова от дълги години чрез вас, нали, като наши партньори, имам предвид, нали, всички медии, няма да се уморим да повтаряме и да призоваваме нашите клиенти да се възползват от възможностите, които предоставя ПИК. Извинявайте, пропуснах само да кажа, че с ПИК може да се ползват и електронни услуги на други институции, например НОИ. Ето много важно уточнение. Да. И ПИКа ще бъде като един код в електронните услуги на цялата държавна администрация. Тоест не е необходимо до институцията на осигурителния институт оттам да се взимат, да речем, други кодове, с които да, ето, чрез НАП можем да ползваме и други институции. Да. Така е, защото, така се чувства и на гордост мога да кажа, че 80% от електронните услуги, които предоставя държавната администрация в България, се предоставят от НАП. И фактически, понеже сме водещи в тази област, нали, правителството е решило, че с ПИКа, нали, да се използват неговите възможности и да бъде като вход в цялата държавна администрация, там където другите агенции и министерства са готови с предоставянето на съответни услуги. Това е наистина страхотно. До 2 май срокът за деклариране на всички доходи, получавани извън заплатата. Нека разясним кои хора подават декларациите пред НАП. С въпроса ви го казахте, всички граждани на Република България, които имат доходи, които са различни от трудовите, от или от работната заплата, трябва да ги декларират в съответния офис на Националната агенция по приходите. Както казахте, срокът за физическите лица е 2 май, по принцип е 30 април, който се пада в неделя, 1 май е непочивен ден, ден и за това е първият непочивен ден или до 2 май. Има ли отстъпки върху данъка, ако декларирането на дохода стане в така по-ранен период? При деклариране в по-ранен период нямаме отстъпки в данъка, но имаме отстъпки, ако декларацията е подадена по електронен път. Ето. Пак едно стимулиране за... Да. До края на месец март клиентите, физически лица, които подадат такава декларация по електронен път, ползват 5% отстъпка от данъка, но не повече от 1000 лева. Същото се отнася и за юридическите лица, които отново до края на март, ако подадат по електронен път, ползват 1% отстъпка от данъка, но пак не повече от 1000 лева. Естествено, има и някои други условия, в смисъл, че дължимия данък трябва да бъде заплатен в срок и да няма други публични вземания държавата. Какво се случва, ако хората изпуснат срока за заплащането на данъците? Не е приятно да се изпусне срока, тогава ние ги подканяме и естествено предприемаме някои действия за санкциониране на тези граждани и фирми, които по една или друга причина са пропуснали да си декларират доходите. Което е в рамките на нормалното. Родителите ще имат ли право и тази година на намален налог и какво е необходимо да направят, ако има? Да. Облекчението за семейство с деца и деца с увреждания остава и тази година. Могат да се възползват всички родители, които имат деца до 18 годишна възраст. Облекчението, искам да подчертая, че е на данъчната основа, не е на самия данък. Фактически за едно дете 200, за две деца 400, за три деца 600 лева, за три и повече деца 600 лева. Приспада се от данъчната основа. Облекчението ползва единия родител, чрез подаване на една декларация 22В в офиса на НАП и декларация от другия родител, че не е ползвал това облекчение. За родителите на деца с увреждания, с 50 и над 50% увреждане, данъчната основа се намалява с 2000 лева
отново с попълване на една декларация 22G. Имаха възможност родителите това облекчение да го ползват и през работодател, който е длъжен до края на месец януари да изравни годишната база на работника. Но ако не са се възползвали от тази възможност, могат да го направят това в сроковете, които казахме преди малко, до 2 май. До 2 май. Преди няколко дни проведохте и пресконференция, на която бяха разгледани новостите през 2017 година. Еднократната коригираща декларация е новото тази година. Нека да обясним какво означава. За нас това е така най-сериозната новост. До сега също имаше възможност да се коригира веднъж подадена декларация, но корекцията беше в законоустановения срок. И сами си представете, че ако е подадена в последния момент и трябва да се коригира, няма как да стане в законоустановения срок. Имаше начин, който и сега го има, по инициатива на орган по приходите или на нашата администрация, но това също е свързано с някои процесуални действия от наша страна и евентуално санкции. Затова тази година, според нас, за голямо улеснение на нашите клиенти, се даде възможността за подаване на коригираща декларация до края на септември месец, което пак казвам, мисля, че така ще се ползва от нашите клиенти. Определено. Нека поговорим малко и за здравните осигуровки. Какви са сроковете за самоосигуряващите се лица? Как стоят нещата при безработните? И ако изпуснат последния срок, какво следва? По принцип, тези, които са безработни и не се осигуряват чрез работодател, те няма как, защото са безработни, или чрез бюрата по труда, или пък не са самоосигуряващи се, които имат някакъв бизнес, нали, са декларирали това, трябва да подадат една декларация 7 и в нея да изберат да се осигуряват за здравно. По принцип има едно изменение, нали, така, този, благодаря за този въпрос, той ще бъде от полза на нашите зрители, които са трайно безработни, защото вноската до сега, месечната, за ползване на здравно осигуряване беше 16 лева и 80 стотинки, от тази година е вече 18 лева и 40 стотинки. Това се наложи във връзка с увеличение на минималната работна заплата и фактически сроковете за плащане на този данък е 25-то число на месеца, следващ месеца, за който трябва да... То не данък, извинявайте, за здравните вноски. Тоест, и да речем този месец март, плащаме за... До 25 март плащаме за февруар. Да. Месец, 18 и 40. Ако се изпусне срока? Ако се изпусне срока, съответно лихви се начисляват и ако има 3 неплатени вноски, това означава, че лицето е с прекъснати здравноосигурителни права и да ги възстанови. Знаете, пак от миналата година въведоха, трябва да се платят 5 години назад. А ако тези 5 години назад са платени? Тогава няма проблем. Значи плаща се вноската, която е пропусната. При неплатени се губят правата. Но да, при 3 неплатени вноски се губят правата, и което е много неприятно, ако на лицето му се наложи да ползва медицинска помощ. Да. Затова по възможност да се спазват сроковете и да се внасят. Зрители и клиенти, да, да спазват сроковете и всеки месец, поне за здравето. Да, да, то е най-важно, да. Все пак. Така, НАП през изминалата 2016 година имаше и различни кампании. Тази година предстоят ли подобни? Нека кажем какво предстои за агенцията. Ние всяка година организираме някакви кампании. Те са насочени най-вече към много, много широка аудитория, да не кажем към всички български граждани. От 4 години вече сме се насочили към
непълнолетните граждани или учениците. И мога да кажа, че сега на 9 март започва отново кампанията «Влез в час с данъците». А тази година ще бъдем в две училища. Професионалната гимназия по търговия и ресторантьорство и транспортния техникум в Борован. Искаме всяка година да обхващаме училища, които не сме обхванали. И там се срещаме с учениците от горния курс, които след година, две, три, вече ще станат наши клиенти. Да, ще станат наши клиенти. И освен, искаме да ги информираме за това какво представляват данъците, осигурителните вноски, защо трябва да се плащат, за какво се използват, какви са санкциите. И другото, което е, искаме да намерим повече съмисленици, но както казвам, да вместо да имаме няколко инспектора, които да следят за спазване на данъчната и осигурителна дисциплина, най-вече в обектите, да имаме хиляди такива инспектори. И в тази връзка, миналата година с голям успех приключи друга кампания, лотария с касови бележки. Сайта беше посетен от милиони, декларираха се милиони касови бележки за милиони. Имаше много голям интерес. Знаете, ние раздадохме и награди. Да. Даже едно момиче от Враца спечели дрон, което така много се радваме. В аванс така мога да кажа, че тази година предстои една друга кампания. Като наши партньори са Инспекцията по труда и Национален осигурителен институт. Да не казвам името, нека колегите от Централно управление си обявят официално, но мога само да кажа, че тя е насочена най-вече към работещите и най-вече им подсказваме какво губят. Дали? Ако дали? При определени условия, но надяваме се тук, може би да, до края на кампанията би трябвало да стартира тази кампания, ще бъде огласена подобаващо. До края на месец, може би. До края на кампанията имах предвид, до месец-два най-много ще стартира. Ще научим за какво официално, става. Официално, да, и нека да си я презентират колегите от Централно управление. После, ако трябва или нещо, на разположение сме. Ще разясним, да. Ако има въпроси. В детайли ще навлезем в тая кампания. Но тя е подготвена. Нова за... Да, нова, интересна е. И разчитаме също да има успех. Със сигурност ще има. Утре сме 8 март, денят на жената. Ще има ли някакви изненади в офиса на Националната агенция за приходите във Враца? Било то за клиентите или за служителките? Да. Ми, ако кажа пред тази аудитория, няма да изненада. Мога само да кажа, че утре, като всеки един ден, така ще си покажем доброто отношение към по-красивата част от служителите на Националната агенция на приходите и към нашите клиенти, само че ще бъде малко по-тържествено и по-официално. Съхотно. Нека и разбира се, как да кажа, да не бъде само този ден, почитана жената, както се казва през цялата година. Да. Ние много ви благодарим за това интервю. Надявам се, наистина сме били полезни. Бяхме доста полезни на нашите зрители. За новостите, за сроковете за подаването на декларации в НАП, за здравните осигуровки разяснихме. Още веднъж много благодарим. Благодаря ви и аз. В книгата ще намерите как всъщност изкачванията при мен се записват и си има някакси статистика за всяко едно от тия тренировъчни изкачвания, които в един момент осъзнах, че за да подобря нещо, аз трябва да променя нещо в походката, нещо в
раницата, ако щете. Нещо в самата ми екипировка, така че да постигна по-добро време, по-бързо да бъда и горе да бъда по-свеж. И затова почнах различни такива мисли в главата. Сега ще си увеличиш ъгъла на тялото, съответно крачката ще нарасне с 10 см. Това ще ти спести еди колко си крачки, някаква математика си вложи в това и наистина точно така стана. Аз си промених походката благодарение на циклите и мислите как да ги подобря. Разказвам как се избира екипировка. Аз не съм така почитател на най-скъпите или на най-ефтините неща, винаги някъде в средният диапазон. Никога не рубувам на една марка. Да отида и да изкупа всичкото на тази марка. Аз отивам и тествам от всичките марки, кое на мене ще стане, на моят крак, на моите рамена. Защото марките винаги имат и силни и слаби модели. И аз някакси винаги си го тествам тук, преди да тръгна вече в голямата планина, където всичко трябва да е на 6 проверено и да знаеш как се държи, къса ли се, опъва ли те, тая ли ти прищи. Съвременният оптимизъм далеч не е някакъв замечтан мъж с очила, брада и поглед зареен в върховете. Много по-прозично е. Това е човек, който седи зад компютри, за да ги организира всичките неща, за да тръгне от кървана към върховете, ти трябва да проучиш всичко, да знаеш тежината на отделните елементи от екипировката, така че да изчислиш между лагер 2 и 3 дни, но това раничка се движиш. Ако питам сега от вас, вие знаете ли това раничка се ходи на муцела и ще почнем по 6, 8, 12 кг, а не? Аз не мога да се позволя да гадая. Аз трябва да го знам предварително и ако нещо пропусна в екселската таблица, това означава, че ще го закъсам там. Това аз го закъсам, защото пропусна нещо в таблицата, ще бъда виновен аз. Понякога провалите в експедициите се получават точно такива дребни неща. Но колкото си избравил плик с увесени ядки. Там няма плик с увесени ядки, там няма магазин. Най-близки на една седмица ходене надолу. И една седмица нагоре, две седмици. И тя експедициите мога да свършила за този период. Така че този етап е най-ключовият в успеха на експедицията. Така изглежда базовия лагер под върховете. Виждате ли, имаме си кухня, столова, палатки за всеки един от нас и горе, нагоре 4,5 км стена. 20% поне от алпинистите, които се озовават в базовия лагер, се отказват, защото не могат да понесат тежеста на тази грамада, която ги чака да изкачат. Ти се озоваш в базовия лагер, го видиш това, то ти сепва някакси дъха и ти кажеш, гледай, това мене ли ме чака? Да, мене ме чака. И затова аз вече, нали, отдавна съм прескочил тази психологическа фаза на стреса, която ме овладява, когато за първи път попаднах там. Разказвам ви как не изглежда живота в базовите лагери. Ако сте гледали Вертикална граница или Еверест филма, последните хитове, там са едни жити, там са едни комуникации, там всеки ходи с инжекция, дексаметазон или някаква суртия така, на която абсолютно няма нищо общо с скромността, която е в базовия лагер. Супер такова основни неща имаш в базовия лагер. В Непал можеш да изкараш някакъв алкохол, ама колко да го изкараш? Тоест, не си мисля, че там всеки вечер, като в бискупонист от кръчма нещо се стават купони. Не, има готвач, температурата е минус 10, най-често в палатката, така че ти много и много не искаш да седиш там дълго време. Трябваш да се нахраниш и да се уметеш в палатката, защото най-топлото е спалният чувал. Овен,
Днес сте прекалено разсъдливи в постъпките си. Прекарвате деня в различни срещи. Приказките и мислите ви са доста революционни. Днешният ден е подходящ за покупки, така че може да обиколите магазините. Подходящи са леките ястия с приятни подправки и плодовете. Намерен предмет от жълт метал предвещава край на заплетена ситуация. Телец. Следва да мобилизирате цялото си обаяние и красноречие не за да постигнете нещо ново, а за да запазите досегашните позиции. Не се отказвайте от помощта на близки и приятели. Днес ви се препоръчва, ако работите, да го правите в колектив. Планираните срещи и разговори са със среден успех. Вероятни са пререкания с околните. Бъдете внимателни с близките си хора. Може да настъпят конфликти, които да доведат до разрив. Близнаци. Ден за любов и признания. Възможно е днес да ви се отдаде решаването на проблем, който ви притеснява от доста време. Повишаването на жизнения ви потенциал може да се окаже благотворно, особено в областта на професионалните ви изяви. Възможно е да бъдете забелязани и оценени от хора, които могат да ви помогнат. Бъдете внимателни при игри на късмета. Никога не залагайте повече от необходимото. Рак. Денят е благоприятен за реализиране на творческите планове за работа, свързана с земята, строителство и благоустройство. Всяко влагане на средства днес в различни покупки е успешно. През втората половина на деня е възможно да получите лошо известие, което да понижи вашето самочувствие. Пазете здравето си, възможни са простудни заболявания, тъй като организма ви е изтощен. Лъв. Денят се характеризира с влиянието на космическата енергия и висшите сили. Смело се захващайте с набелязаната работа. Възможно е днес да получите приятно съобщение. Вашите желания и молитви могат да се сбъднат. Постарайте се да бъдете организирани в работата и последователни в действията си. Вероятни са конкретни положителни резултати. Прекарайте вечерта извън дома в приятна компания. Дева. Денят обещава да бъде твърде разнообразен. Преди всичко са възможни конфликти, които се дължат на неконтролируеми емоции от ваша страна. Това е съществено препятствие за решаването на различни проблеми. И в личния живот ви очакват неприятности. Не са изключени разочарования, обиди и упреци от страна на близки и роднини. Сънят ви може да се сбъдне след няколко дни. Везни. Енергията и вярата в себе си ви помагат да свършите много. Това се отнася за мъжете от знака, които се занимават с творчески дейности. Дори да имате неуспехи, звездите ви гарантират допълнителни доходи и нова работа. Успешни са всички колективни мероприятия, срещи и контакти днес. Една разходка с близки хора на чист въздух може да ви се отрази добре. Не прекалявайте с алкохола и тлъстите храни. Скорпион. Отношенията ви с околните няма да са на необходимото ниво. Заемете се с довършване на започнати от вас работи. Не започвайте нова дейност днес. Звездите ви подсказват, че всяко начинание днес е обречено, а излишното напрежение може да се окаже фатално за здравето ви. Бъдете внимателни с близките си. Вероятни са разногласия, които могат да предизвикат разрив. Съществува опасност от травми или заболявания, изискващи продължително лечение. Стрелец. Днес е прекрасен ден, в който може да направите нещо извънредно. Звездите ви съветват да се вземете с творческа дейност. Може да ви се отдаде възможност да се реализирате. Нищо няма да пречи на замислите ви. Никой няма да помрачи настроението ви. Отношенията с околните са хармонични, топли и дружески. Изглежда сякаш недоброжелателите са ви оставили на мира. Вървете смело напред, но не забравяйте да обърнете внимание и на най-близките си. Козирог. Денят обещава да бъде труден. Отсъствието на такт и психологически подход може да доведе до пререкания с околните. От друга страна, вроденото ви благородство може да се превърне в пречка при решаване на различни задачи. В личния ви живот не са изключени разочарования, упреци и сълзи. Опитайте се да бъдете по-тактични с близките си. Водолей. Съзърцателен ден, който може да се окаже труден. Необходимо ви е осамотяване и съсредоточаване върху личните проблеми. Неблагоприятно е да планирате днес срещи и контакти. Трябва ви търпение и обмислени действия, за да постигнете своето. В резултат на това отношенията ви с близките са хармонични. През втората половина на деня сте спокойни и щастливи. Риби. Днес бъдете много внимателни. Възможни са резки смени на настроението на емоционална основа. Не надценявайте своите сили и способности, тъй като те не са безкрайни. Завършете започнатото от предишните дни и не се опитвайте да правите нови планове за бъдещето. Те са неуспешни. Вероятни са разногласия с околните, които могат да доведат до съществени разногласия и разрив. Бъдете внимателни с близките си.
Така се разделяме, уважаеми зрители. Ще се видим в четвъртък, точно в 9. От нас хубав и усмихнат ден.